Какво означава всъщност наистина да не ви пука какво мислят хората за вас? Наясно съм, че това е един много клиширан израз, такъв, който сте чували много пъти и не внася много логика във вашето съзнание. Но всъщност той е много ценен, защото се свързва с вашата собствена увереност, дълбочината на вашите собствени възможности и вярата ви в тях. Защото ако вие вярвате в всяко едно нещо, което сте, което правите или което можете да постигнете, повярвайте ми, че няма кой да ви убеди в противното. Вие вече сте го постигнали и вече сте успели. Искрената любов към вас в реалността, в която се намирате, я създава и оформя. И в този смисъл, вярвайте повече в себе си, знаейки какво означава той в дълбочина. И в личните коучинг сесии точно това правим с вас. Можете го и всичко ще бъде наред.